Здравейте, аз съм Нещото и днес ще ви покажа моя свят с опити, както виждате игра на креатив. Така, сега ще почна да ви развежа. Така, сега игра на последната версия Minecraft, която е Snapshot. Мога да ви покажа, ако искате менюто. Това, инвентар. Това са вашите блокове, това са си обикновените блокове, на старите. Само че някъде тук има и нови, но да, мисля, че да, точно това е. И тя са нови. Тук мисля, че няма нови неща. Да, само. Между другото имате вече свещи. Тези блокове не ги знам за какво са. Вече има и щитове и когато убиете дракона, получават неговата глава, ето виждате. Тук няма нови неща. И тук няма. Но тук мисля, че има, да, нови спаунери има. Сега ще ви кажа, кои са нови, само да ги разгледам пак, че съм ги забрал. Добре, чакайте сега. Значи, това е нов. Още кой. Да, мисля, че и той е някакъв друг паяк. Той е нов. Той е, да, и той е нов. Нов е. Така, чакайте. Да, и той би трябвало да е нов, но не знам. Добре, това са. Сега, тук имате Firework Star, преди си има, но все пак ви я показвам. Добре. Чакайте да пренем сега на храните. Мисля, че това е... тези двете неща са нови. Тук няма нови неща. Но ето тук, да вижте. Тук има тия нови стрели. Много стрели. Това е... Има тук щит. Тук разни книги. За енчантване. Тук на отварите има доста нови, но не мога да ви кажа кои точно. Има доста нови. Има и златен морков. И храна за зайци. Не, крак, извините. Така, добре. Мисля, че тук има тези неща долу, мисля, че са нови. И вижте са нещо ново. Значи, когато дойде тук, значи това е за броня. Това тук е, за да държите нещо в една църква. Ето, виждате, аз съм сложил стрела. Мога да сложа и нещо такова, ето, виждате. Пък с другата мога да държа долу нещо. Ето, както виждате, с лявата държа това. Въпреки, че не мога да го ползвам, но с дясната държа табела. Ако реша да стрелям, тук трябва да сложа стрела. В другата трябва да имам лък. Така, долу-горе това е. Сега ще ви покажа моите неща. Така, това тук е... Сега съм порталчета, но не знам защо точно. Това е крафтинг тейбъл. Това тук съм се опитвал да правя стрелачка за TNT. Работеше, но... Сега не е използвам. Ако искате, мога да демонстрирам, но... Забравя съм точно как работи. Да, чакайте, сега ще видя тук. Имам TNT даже вътре. Добре. Ето, просто искате копчето и... Ви трябва да изстрелва TNT. Ето. Да, нещо такова. Но не може да го изстрелям далеко, не знам защо. Въпреки, че огледах в книгата. И така, тук съм се опитвала да справя лагерен огън, но не ми се получи. Ето, виждате. Чакайте, тук ще го разрушат това, за да ви покажа как точно изглежда. Бе. Добре. Така. То се е развалил, бе. Развалил се, добре, няма. Добре. Тук съм си направил пюробатерия. Ето, както виждате, пишу го на табелата. Това е пюробатерия, вижте сега. Това тук е сензор. Когато го натиснете с десния бутон, почва да свети така и гледайте. Чакайте, пак ще го натисна. И сега, ето, да, виждате стрела, но не можа да се обърна по-за да ви покажа. Чакайте пак. Гледайте се. Или може би пак трябва да ето. Чакайте пак. Сега само ще гледам и няма нищо да правя.
Айде. Не знам, нищо не се получава. Трябва да стане. Може да се свърши форвард. Да, както виждате, тук отдолу има диспенсър. Върху него се слага това. Сензора. Така. Се надявам, че това път ще стане. Чакайте, сега трябва да намеря пак диспенсър. Ето. Добре, слагаме диспенсър. Чакайте с Shift. Добре. Ето, почва. Изстрела. Стреляш ли не искам? Няма значение. Добре, няма значение, вече ви показах. Чакай, че сложа пак. Айде за всеки случай да го видите. Добре. И това беше за сензора. За това за пиробатерията. Добре, това е крафтинг тейбъл. Предполагам всички знаят. Добре. Сега да пристъпим по-нататък. Това тук ми е портала към Ада. Ето, виждате. Сега тук това мисля, че ще ви е интересно. Чакайте да го... Добре, това е блокче от Ада. Когато го... Затова съм го кръстил аз вечния огън, там моя табелка. Кръстил съм го вечния огън, защото винаги когато го запалите, то ми спира да гори, ето виждате. Няма да спре скоро. Ако искате после накрая на клипа, пак ще го покажа. И така, това е. Мисля, че това ще ви е най-интересното. Смисъл, аз съм направя малко смешно. Добре, сега ще видите. Така, това са моите пазачи. Виждате? Пазачите, ето ги двамата. Кума гледаш, бе? Хубаво да има. Добре. Това е нашия... Така, нашата туалетна да ви го кажа просто. И така, това са пазачи на свещената туалетна. Както виждате, пред нея има червен килим със свещи. За да е по-така. Така да ви кажа, по-изискана. Сега ще влезем вътре, да ви покажа добре. Виждате, това са нашите мивки. Тук има масичка, на която има цвети. И така, в нея има, нали, цвето е ваза. Тук има свещ. И това тук са нашите туалетни, виждате. Мога да ви кажа как се правят. И значи правят си... Вземате един калдрон, чай, сега ще ви покажа где да се го вземете. Значи идвате на тук, на това на тая рисунка. И тук ще видите калдрон. Вземате го. И ще ви трябва още, значи трябва да дойдете... Къде? Добре, тук. Вземате една така вратичка. Сега ще ви обясня, чакайте навънка само. Тук взеда... заваля. Не хубаво. Така, вземате калдрона. Слагате го. Вземате това. И го слагате така отгоре. И го отваряте просто така. Само, че когато е на стена, ще стане малко по-лесно. Това добре. Добре, това са туалетните. Добре, тук е мивката. И така, добре. Това е всичко от мен. Какво е това, бе? Да, добре. Това е всичко от мен. Както виждате, огън спира да гори. Ще правя още такива клипове. И много по-яки дори. Може би с приятели ще играем в сървъри и ще снимам. Ние с няколко приятели там играем и Team Fortress 2. Не знам дали я знаете ви. Може и на нея да правим клипове. Така, ако искате, може да се абонирате за канала, да коментирате, да харесвате. И това беше всичко от мен. До скоро.